към страхотното управление на пуделите. Където те са управлявали, всичко е крах. Какво се случва в София? Управлението на пуделите. Където има управление на пуделите, има грабежи и крах, и хората са в това положение. Нещо, което кмета на София 2 дена заеква и не може да го обясни. И Общинския съвет така се е преструктурирал, че изглежда, че Васил Терзиев е само виновният. Същността на проблема идва от това увеличение на заплатите на полицаите с 50%. Говорил съм с хора във всякакви сфери в България и са идвали да говорят с нас, защо е тази неправда. Защо на едните се увеличават с 50%, примерно служителите на НАП дойдоха и попитаха защо на нас е само с 5%. Демократична България насочи вниманието към изслушването на пловдивските полицаи късно с нощи в парламентарна комисия. Тези 8 полицаи са свършили перфектно работата, че има полицейски МВР чадър, че има прокурорски чадър, че има и политически чадър над този контрабанден канал. Трябва да се продължи разследването, тъй като се стига до най-високите нива в МВР. Тази тема, която гледам днеска я развиват, точно партията на пуделите, които ограбиха митниците, трябва да разберат, че всички такива грабежи са свършили и аз ще им държа това.